Здравейте! Как да обновим фърмуер или база данни на моделите Stealth RG-CC, които засичат кордон Celeritas и Dahua, и RG-2020, което засичат същите през USB порта с USB Flash Memory, която обикновено трябва да е 8 гигабайта, не повече. Така, за целта на всяко устройство излиза такъв кабел, който е скрит някъде отдолу под кората на колата. Включваме memory паметта с цел първо да я форматираме. Разпознава се паметта и тук е важно с десен бутон, след като натиснете формат, да видите, че тук системата е FAT32. Натискате старт и обновявате, форматирате флашката. Вече е готова за обновяване. Така, предварително за модела Stealth RG-CC и RG-2020 трябва, ако има нова база данни и фърмуер, да сте се обадили предварително, ние да сме ви изпратили актуалните неща. Когато ви ги изпратиме, вие обикновено трябва да ги запомните в папка, примерно RG-2020 или CC. В момента актуалният апдейт на RG-CC са тези три файла: радар фърмуер, гласов файл и GPS фърмуер. Когато маркирате тези три файла и виждате тук където е папката, може и с десен бутон копиране или с приплъзване, Paste примерно, да ги сложите там. Вече файловете са тук, в флашката. Така, обикновено е най-добре да излезем от тук и да запомним, за да е най-правилно. Така, изваждаме флашката, която вече сме апдейтнали, и задължително, когато правим апдейт на системите, не трябва да има захранване. Обикновено вие имате монтирани системи и те имат захранване от запалка, от старт бутона. Не дават, изключвате и няма никакъв ток и трябва да изгаснат диодите. След което поставяме в USB порта, ето виждате от тук, в USB порта флашката. Независимо дали ще апдейтваме на RG-2020 или на RG-CC, firmware или database, поставяме флашката вътре. Сега при мен тук имам захранване, което е 12 волта и е стационарно. В автомобила ще дадете захранване. Забележете, в момента трите диода не светят. Когато дадем захранване, ще забележите, че трите диода светкат и не се чува никакво съобщение. Изчаква се около 35 секунди. Когато диодите спрат да светят, ще чуете обикновено стартовото съобщение: вашият радар е в готовност или вашият радар е в готовност. Добре, този път ще изчакаме, за да чуем какво се става. Така, за RG-2020 по същия начин. Вашият радар е в готовност. Сега сме апдейтнали с последния фърмуер, който е за кордон M2, Dahua и Celeritas. Сега, за да запомним правилно настройките, използваме бутоните. Режим настройки. Така. Магистрален режим. Магистрален режим оставяме. Автоматично включване на звука. Това не е важно. K-band включен. Така, K-band в RG-CC трябва да е изключен. Настройките са запаметени. Така, повтарям още веднъж. Режим настройки. Магистрален режим. Автоматично включване на звука. K-band включен. K-band се изключва в RG-CC, за да няма флеш. K-band изключен. Лазера включен. Лазер не ни трябва също. Лазера изключен. Кордон радар изключен. Кордон радар трябва да е включен. Celeritas е включен. Така. Dahua радар изключен. Dahua радар включен. Това са настройките. Настройките са запаметени. И се запомня. Така може да изтестваме тук.